Докато си пие кафенцето, ще поговорим за тялото и метаболизма, за нашето метаболитно здраве. Как да бъдем по-здрави и с по-здрави метаболитни функции. Да видим дали съм си написал добре домашното, което научих от един професор. Как тялото използва енергията. В нашите тела има милиони химически реакции, взаимодействия, случващи се през цялото време. Сборът от всички тези взаимодействия наричаме метаболизъм. Когато тези реакции са по-активни, скоростта на метаболизма е по-висока, или казано накратко, имаме бърз метаболизъм. Когато имаме по-малко реакции, имаме бавен метаболизъм. Но каквото и да се случва в тялото, тялото има нужда от енергия, за да си върши работата. За да имаме енергия, ние се храним. Храната ни се състои от три основни части – въглехидрати, протеини и мазнини. Наричаме ги макронутриенти или хранителни вещества. Те са основните части на нашия хранителен режим. За да бъдем честни обаче, само две от тях наистина използваме за енергия – въглехидрати и мазнини. Протеинът е като строително блокче, градивен елемент. Ние сме изградени от протеин. Той изгражда структурата на тялото, от която се нуждаем, за да се движим и работим. Нека да се фокусираме сега върху въглехидратите и мазнините, двата източника на енергия, които тялото използва през цялото време. Дали ще използваме мазнини или въглехидрати за енергия, зависи изцяло от хормона инсулин. Инсулина е хормон, който тече през нашата кръв и определя кое гориво да използваме за енергия. Как влияе храната, с която се храним, на инсулина? Ако инсулина определя коя енергия да използваме, ще искаме да знаем какво се случва с нивото на инсулина, когато се храним. Когато едем чисти въглехидрати, като хляб, зърнени храни или ориз, инсулина се покачва значително, 10 пъти повече от нормалното и може да остане така за около 4 часа. За разлика, ако едем мазнина, само мазнина, тя има незначителен ефект върху инсулина. Нивото на инсулин дори няма да се промени, просто продължава да се движи. Така, имаме два вида гориво – въглехидрати и мазнини. Когато инсулина е повишен, тялото влиза в режим на горене на захар и започва да използва повече въглехидрати за енергия. Започва да изгаря кръвната захар. За сравнение, ако нивото на инсулин е ниско, тялото сменя режима и започва да гори повече мазнини за енергия. Просто сменя източника на енергия. Нашето тяло е нещо като хибриден автомобил. Нашият двигател може да използва два вида гориво. Ако инсулина е нисък, променя нашия метаболитен двигател да използва мазнини за енергия и по-малко въглехидрати или кръвна захар. Отново, повишеният инсулин означава горене на въглехидрати или захар. Следователно, ако изгаряме повече захар, това означава, че изгаряме по-малко мазнини. Ако не изгаряме мазнини, количеството мазнина, която имаме вече, продължава да се трупа, тъй като повишеният инсулин не ни позволява да изгаряме мазнина. Повишеният инсулин означава смяна към горене на въглехидрати и по-малко изгаряне на мазнина. Ако имаме повече мазнини, отколкото бихме желали да имаме и искаме да изгаряме повече, решението е много просто. Ако искаме да използваме собствената си мазнина за гориво или енергия, това може да се случи само ако нивото на нашия инсулин е ниско. Когато нивото на инсулина е ниско, ние започваме да използваме мазнини за енергия. Те стават основният източник на енергия за тялото. Започваме да използваме мазнините, които сме натрупали и, разбира се, нашата масна тъкан започва да намалява, което ние всички искаме. Нали така? Никой не иска да има твърде много мазнини. Ето сега и цялостната картинка. Висок или повишен инсулин означава повишено използване на въглехидрати. Тялото гори захар. Ако инсулина е твърде висок, за твърде дълъг период от време, създава инсулинова резистентност. Инсулиновата резистентност може да е причина за почти всички хронични заболявания.
Ако познавате някой с високо кръвно налягане, хипертония, вероятно е поради инсулинова резистентност. Ако познавате някой с Алцхаймер, деменция, когато мозъкът не работи добре, това може да е поради това, че мозъкът е станал инсулиново резистентен. Ако познавате някой с инфертилност, безплодие, най-честата форма на безплодие при жените е заболяване, наречено поликистозни яйчници, и това е поради инсулинова резистентност. Инсулинът нарушава хормоните, отговорни за фертилността на жените. Има много други неразположения, включително някои видове рак, които имат пряка връзка с инсулиновата резистентност и са резултат от нея. Инсулиновата резистентност или е причина, или влошава всички тези разстройства или състояния. Ако се страхувате от хронични заболявания, трябва да сте наясно с инсулиновата резистентност. Когато се храним с въглехидрати, инсулина се покачва и тялото започва да гори въглехидрати за енергия. Инсулинът е хормона, който казва на тялото да го направи. Ако едем мазнина, мазнината помага на инсулина да стои долу и тогава тялото използва мазнина за гориво. Тази способност за превключване от едно гориво към друго наричаме метаболитна гъвкавост. Метаболитният двигател в нашето тяло е способен да превключи между тези два вида гориво. Ако има въглехидрати, гори въглехидрати. Ако му дадем мазнина, гори мазнина. Метаболитната гъвкавост е целта. Всички искаме да използваме мазнината за гориво и да можем да превключваме между двата източника като хибриден двигател на автомобил. Какво се случва обаче в днешно време? За съжаление се храним с все повече и повече въглехидрати. Ядем толкова много рафинирани нещестени продукти и захар и тласкаме нивата на инсулин нагоре през цялото време. Постоянно. Така че инсулина е заседнал във високите нива. И продължаваме да го държим заседнал там, тъй като веднага след ставане от сън ядем някакви въглехидрати и след това слагаме нещо в устата на всеки 2 часа. Така инсулина стои във високи граници през целия ден, което означава, че тялото е заседнало в режим на горене на захар. Когато инсулина е хронично повишен, ние не позволяваме никога на тялото да превключи към изгаряне на мазнини за енергия. Ако горим само кръвна захар, това означава, че никога не използваме нашата телесна мазнина. Какво се случва при това положение? Естествено, че напълняваме, защото не можем да я използваме за гориво. Тази неспособност на тялото за превключване към режим на горене на мазнини наричаме метаболитна липса на гъвкавост. Загубили сме способността за смяна от един режим към друг. За да сме здрави, имаме нужда от гъвкавост. Решението в този случай е намаляване на въглехидратите. Ако намалим въглехидратите, позволяваме на инсулина да падне надолу и така започваме да използваме нашата телесна мазнина за гориво и енергия. Нека да си представим край на първа част. Ще има втора и трета.